И здравейте, хора! Днес ще ви покажа как да се свалите игри с хак. Правилно сте ме чули. Да, игри с хак. Знам, че на много от вас им е интересно. И сега ще научите. Влизате в Google. Така. След това идвате тук. Пишете lenov.ru и играта, която искате е с хак. Аз искам с хак Shadow Fight. Цъкам първия линк. Давам надолу. Давам. И виждате, че има обикновената версия на Shadow Fight и необикновената. Необикновената ще ви пише Shadow Fight 2 Version 1.9.29 Mod Money lenov.ru.apk. Натискате го. Тук. Натискате ОК. И почва да ви се сваля. Ето. Аз ще го спра на пауза, докато се свали. И да. Реших, докато се сваля, да видим какво става с Clash Royale. Има 2 минути, докато се свали, тъй че викам, да продължа снимането, да видим какво става с Clash Royale. И знам, че батерията на теба ми е малко, 22%, споко ще стигне. На Samsung Galaxy J30, ако се чудите, много е добър. Доволен съм. Днес ми дойде. И ако се чудите какво рупам, аз съм Bugs Bunny. Да отворим Silver Chest. Супер ще грейдна стрелите. За Witcher още не съм събрал, което е жалко. За Witcher още не съм събрал пари. Знам, жалко. Айде, ще ги апгрейднем стрелите. Така. И ще ви питам, искате ли да съм с Facecam? Добре, няма време за битка. Жалко. Когато ви свърши изтеглянето, натискате върху Shadow Fight дърбър това чудъра. Няма да ви излезе първоначално това. Всъщност ще ви излезе, но трябва да отидете в настройките. Сега ще ви го покажа. Настройки. Мисля, че беше приложения. Не. Добре, къде беше? Не знам къде беше, но... Просто влизате в настройките, той ви праща автоматично и там едно друго. Като цяло лесна инсталацията. Сега ще ви покажа инсталацията, самата инсталация. Един момент, защото аз трябва сега да се я свалям наново.
както винаги, съм прецакан. Така. Упс, това не трябва да се вижда. Опа. Тук стана малко бъркотия. Цък. Един момент само да изтрия ни неща. Ако мога. Не мога. Добре. Натискате. Какво правите? Или че тук ще ви обясних. Добре. Интересно. Така. Следващото. На мен, разбира се, баш когато снимам, ще ми се прецака. Да. Представете си, че съм го натиснал, сваля ми се, натискам Shadow Fight, имам една камара пари, дърба ваша дъра, и сте готови. Надявам се да ви хареса този клип. Ударете по един лайк, комент, subscribe, share, знаете процедурата каква е. И да, чао!